Така, продължаваме с Ефесяните, първата глава, 19 стих. Откровението продължава, значи първо казва Павел, моля се за вас, вярващите в Ефес, да получите дух на мъдрост и откровение, за да познаете Бога. Значи не само съзнание, имаме нужда от мъдрост и от откровение, за да го познаеме. Да просвети очите на сърцето ви, за да познаете надеждата и наследството. И 19 стих казва, колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите. Сила, която е според действието на могъщата негова мощ. Ако погледнете този стих, тук сила и мощ се споменава няколко пъти. Просто думите са бедни да обяснят за какво става въпрос. Превъзходно велика Божия сила. Не само сила, не само велика сила, но и превъзходно велика сила, т.е. превъзхожда всичко. Да познаеме тая сила. Павел се моли да познаеме силата на Бога. Някои казват, няма нужда от Божията сила. Ама Павел се моли за това. И за това е имал. И за това църквите са били силни. Четете в Деяния на апостолите, за каква сила става въпрос. Не като днешната сила, нали? Превъзходно велика сила, обаче към нас вярващите, слава на Бога. Тази сила действа към хората, които вярват. Който не вярва, няма да я види тая сила. Може на думи да се нарича вярващ, но ако на дело е невярващ, силата на Бога няма да я види в живота си. Само ще говори. Тази превъзходно велика сила е към вярващите. И се пояснява каква е силата. За каква сила говори? Сила, която е според действието на могъщата негова мощ. Могъщество, виждате ли? Според действието на могъщата негова мощ. И сега обяснявам още повече за каква сила става въпрос. С която подейства в Христос, като го възкреси от мъртвите. Ето за тая сила става въпрос. С една дума, възкресенска сила. Тази сила, казва Павел, работи, действа във вас вярващите. Към нас и в нас. И слава на Бога. Възкресенска сила. Не говорим просто за сила, говорим за сила, която възкресява мъртвите. Същата сила на Святия Дух, динамис, същата сила, която е възкресила мъртвото тяло на Христос от гроба, казва Павел, работи във вас, работи към вас, действа към вас и във вас, същата тая сила, която го възкреси от смъртта. И той казва, аз искам вие да имате откровение, да имате мъдрост. Искам да ви се отворят очите, за да можете да видите тая сила. Защото, разсъждавайки по този въпрос, нали, има много хора, които не вярват в силата на Бога днеска, в чудесата, в знаменията, в великите дела, не вярват. Като погледнеш в какво вярваме ние, ние вярваме в възкресяването на тялото на Христос. Това ако не е сила и това ако не е чудо, кое ще е чудо? Преминаване от смърт към живот. Къде се е чуло и видяло такова нещо? Значи виждате, ние вярваме в едно чудо. Христос възкръсна от смъртта. Ами след това казва, че го възнесе. Ами да го видиш как се възнася от тук, това ако не е чудо, без самолет, без хеликоптер. Възнася се от земята и отива и сяда горе на трона. Това не е ли чудо? Някои се чудят за изцеление, за освобождение. Ами, това е възкресяване на мъртви. Аз още не съм виждал мъртъв възкресен, за съжаление. И го чакам с нетърпение. Слава на Бога, вече имам една покана и за Африка, така че ако Бог отвори врата да ида до Африка, там вече вярвам, че ще видя мъртвия възкресен. Трябва да тръгнем от лесното към трудното. Значи първото възкресение трябва да го видим на някакво такова място, където по-лесно възкръсват мъртвите. Африка е едно прекрасно място за възкресение на мъртви. Също Латинска Америка, Мексико, на такива места, значи
Да, и Бразилия, да, дето скоро това. Това са едни удобни места за възкресяване на мъртви, защото там вярата е просто много естествена, много нормална. Много, как да кажа, отворена вяра. Добре, се върнем към пасажа. Значи, тая е същата сила, с която той подейства, като възкреси Христос от мъртвите и го възнесе, и го сложи да седне от дясната си страна на небесата. Сега искам да ви покажа тази сила, за която говори. Е сила първо, която го възкреси, обаче това е също сила, която го постави в позиция на власт. Защото какво означава да го възнесе нагоре и да го сложи на да седне на трон от дясната си страна? Той не е седнал на футюал, извинявайте. Той е седнал на трон. Христос е цар и той седи на трон. Трябва да си го представим на трон. Той не е седнал на столче. Така. Така че той е седнал там в позиция на власт. Тая същата сила му е дала власт над всичко. Господ на небето, на земята, всичко е под нозете му. И сега вижте какво казва. Далече по-горе от всяко началство, далече по-горе от всяко началство, власт, сила, господство и име. Пет неща. Просто възхищавам се на Павел от неговото откровение, което има върху царството на тъмнината. Искам да обърнете внимание за какви неща говори тук. Говори за началство, за началства, за власти, сили, господства и имена. Пет различни вида власти, както ние да го кажем. Значи всичко това говори за различни подразделения на властите в небесни места. Говори за второто небе. Защото той изобщо с ангелите няма проблеми. Добре, виждате, че той го постави далече, далече по-горе. Не само по-горе, но далече по-горе от всичките тези началства, власти, сили, господства, имена, с които се именуват не само в този свят, но и в бъдещия. Така. Виждате тази власт, която му дава, и след това допълва и всичко покори под нозете му. Като казва всичко, всичко е покорено под нозете му. Кой му го покори? Бог Отец. За Бог Отец в момента не говориме. Той е най-големият, знаете. Говориме за Христос в момента. Всичко покори под нозете му. И постави го да бъде глава над всичко заради църквата, която е неговото тяло, изпълнено с пълнотата на този, който изпълнява всичко във всички. Сега виждате тук, че всичко е под нозете му, а тук се казва, че църквата е тялото му. Следователно, най-ниската част на тялото са нозете. Най-ниската част на църквата са нозете. Нали така? Най-ниската част на Христос са нозете. Но под нозете е всичко е покорено. Това говори за това, че всяко едно началство, власт, сила, господство и име са покорени не само на Христос, но са покорени и на църквата. Защото църквата е изпълнена с пълнотата на този, който изпълва всичко. Ето тази власт тук е много важна. Виждате, тук се говори за властта, която... Павел казва, аз искам Бог да ви даде дух на откровение и мъдрост, да познаете първо Него, после да познаете надеждата за вечния живот, после да познаете наследството, което имате. И в това наследство ви имате сила, която възкресява мъртвите. В това наследство ви имате власт, оная власт, която Христос има, тая същата власт на вас ви се дава. Така че от Христос преминаваме към нас, нали? Тази власт идва върху нас. И след това отиваме по-нататъка, за да го дозавърши този момент. Пети стих на втората глава казва, защото Павел продължава, който иска може целият пасаж да го прочете, ще ви е от полза, но просто аз не разполагам с толкова време. Оставям ви домашно да можете да се занимавате с въпросите. Между другото, искам да въведем едно правило. Всичките стихове, които чета по време на поучението,
всичките стихове след това да си ги прочитате, да ги преглеждате, да разсъждавате върху тях и можете даже да споделяте, може Бог да ви открие нови неща, които на мене не ми ги е говорил, за да стигаме едновременно до познаване. Разберете, за нас колкото по-пълно опознаеме всичките тия духовни истини, толкова по-силни ще станете. Искам всичките заедно да кажем една дума, че успехът на дявола зависи от нашето невежество. Успехът на дявола зависи от нашето духовно невежество. И на друго място е казано, моите люде погиват, не за света говори, моите люде погиват поради липса на знание. И аз смятам, че тук говори за знание по откровение. Именно това, то като не знаеш какво да правиш, като не знаеш каква власт имаш в Господа, ти заставаш пред дявола, обаче той те е излъгал, заблудил те, затъмнил ти е мозъка и те държи в чувството, че едва ли не той има власт над тебе, когато ти имаш власт над него. Лъжец, измамник, ще ни лъжеш ли? Ние тук сме се събрали в името на Исус, искаме дух на откровение и мъдро всичките тия неща да ги познаеме. Защото каква полза, ако брат Пламен има откровение върху тия неща, разбира тези неща, а всички останали стоят и чакат брат Пламен да се задейства. Нали Господ за това дава Словото, за какво трябва да говориме Словото, за да може това, което Бог е влага в мене, да го предам на вас, защото същата власт ви е дадена и на вас. Вие можете да атакувате във вашето семейство, можете да се молите, можете да вземете власт на всичките тия сили и не само във вашето семейство, и в вашето обкръжение. Да. Така, и тук сега казва, когато бяхме мъртви чрез престъпленията си, съживини заедно с Христа. Виждате ли, съживини, възкресени. По благодат сте спасени, като ни са възкреси, тури ни да седим с Него в небесни места в Христа Исуса. Значи Бог Отец на трона, от дясната му страна Исус Христос на трона, и ние сме в Исус Христос, като част от Него, като част от църквата, седнали на трон. Църквата, приятели, седи на трон в духа. Църквата не стои да умолява. Църквата седи в позиция на власт. Лошото е обаче, когато църквата не осъзнава властта си. В Христа Исуса сме седнали. Защо седми стих казва? За да показва през идващите векове. О, представяте ли си, от преди 2000 години трябвало да показва църквата, пък то като дойде тъмното средновековие, нищо не може да покаже църквата тогава. Защото тъмнина, не знаят какво е положението. Обаче Господ иска, за да можем да показвам през идващите векове, премногото богатство, не само богатство, премногото богатство на своята благодат, чрез добрината си към нас Христа Исуса. Защото по благодат сте спасени чрез вяра и то не от самите вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Защото сме Негово творение, създадени в Христа Исуса за добри дела, в които Бог напред наредил да ходим. И така, така че трябва да влезнем в тия неща. Добре, нека да продължиме нататък. Вярвам, че разбираме нови работи. Добре. Нека сега да минем през този пасаж тук, който е много хубав. Намира се в Колосяните. Втората глава. Я да видим от 6 стих. Добре. Колосяни 2 глава, 6 стих. И тъй както сте приели Христа Исуса Господа, така се обхождайте в Него. Знаете ли колко е жалко? Аз помня времето 80-те години до началото на 90-те години, когато може да се каже приехме Господа. Ние приехме Господа по свръхестествен начин. Ние вярвахме в Неговата сила. Ние вярвахме в откровения, пророчества. Ние вярвахме в проявление, в изцеление, в какво ли не. Просто и църквата някак си беше с днешно време бихме казали религиозна в известен смисъл, обаче вярваше в свръхестественото. Вярвахме в силата на молитвата, отбелязваме ми. Сега обаче дойдохме до едно време, когато станахме много мъдри,
много интелигентни и обърнахме, оставихме простотата в Христа и обърнахме до голяма степен нещата на интелектуалност. Повече да бъдем прияти от този свят, повече да приличаме на тях и така нататък. И в един момент изчезна силата. На пръсти се броят служителите, църквите, където наистина има помазание и сила, приятели. Къде избяга Господ? Прогонихме ли го? Както казва Мария Магдалена на градинаря, Господине, отвлекли са тялото на моя Господ. Ако ти си го скрил някъде, дай ми го, моля ти се, да си го взема. И някой така търсиме Господа да си го вземе и си го сложим вкъщи. Ми да си сложим статуйки, да си сложиме, нали, иконки, да се кланяме, правиме си духовни икони. Господ не е такъв. Иисус само каза, Марио! И Мария из един път изтрезня. Разбра, че нещо е сбъркала в цялата работа. Не тя ще вземе да търси Господа и да го носи, а Господ ще вземе да я потърси и да я носи нея. Защото не ние Него, а Той нас ни носи. Той е много по-велик, отколкото можем да си представим. И тук казва, така се обхождаме, и даже тук вкоренени и назидавани в Него, утвърждавани в вярата, не в интелекта само. Както бяхте научени, изобилващи в нея с благодарение. И 8 стих, точно това, което ви казвам. Внимавайте да не ви заплени някой с философията си. Точно, християнска философия. Ох, че хубава дума. Как не ми беше идвала на ум така. Християнска философия, лишена от сила. Не искаме християнска философия, не искаме християнски живот. Християнин означава помазаник. Помазан със Святия Дух. Ти като си помазан със Святия Дух, носиш аромата на Святия Дух навсякъде, където отидеш. И като влезеш някъде, дяволите треперят, като усетят аромата на Святия Дух. Чудесата те следват, вярата е там, силата е там. И внимавайте някой да не ви заплени с философията си и с празна измама по човешко предание, по първоначалните учения на света, а не по Христа. Защото в Него обитава телесно всичката пълнота на Божеството. В Него обитава телесно всичката пълнота на Божеството. Какво ще ми разправят на мене свидетелите на Яхова, че Исус Христос не бил Господът, че не бил това, не бил това. В Него обитава телесно всичката пълнота на Божеството. И вие имате пълнота в Него обаче. Ако сте в Него, имате пълнота, който е глава на всяко началство и власт. В Него бяхте и обрязани с обрязване не от ръка извършено, но с обрязване, което е от Христа, като съблякохте плътското естество, плътското тяло. С други думи, обрязването какво е? Ето, Стария Завет, обрязване на плътта, днеска какво е обрязване? Обрязването, т.е. ти събличаш плътското естество и се обличаш в духовно естество. Духовни хора. Това е ходене в духа. Това е обрязването. Погребани с Него в кръщението, в което бяхте и възкресени с Него чрез вяра в действието на Бога. Чрез вяра в действието на Бога. Има ли хора, които имат вяра в действието на Бога? Чрез вяра в действието на Бога, който го възкреси от мъртвите. И вас, които бяхте мъртви чрез прегрешенията си и необрязаното си плътско естество, вас съживи с Него, като прости всичките ви престъпления и като изличи противния на нас в постановленията му закон, който беше враждебен нам, махна го отсред и го прикова към кръст, на кръст. Значи на кръста не само беше приковано тялото на Христос, но чрез тялото на Христос на кръста беше прикован закона като средство за оправдание. Искам да видите много важен момент. Законът като Божие Слово не е премахнат. Законът като средство за оправдание е премахнато. Значи можете да четете с пълна вяра Стария Завет. Всяка дума е Боговдъхновена. Но като средство за оправдание, ние се оправдаваме чрез вяра в Исуса Христа. Така че законът като средство за оправдание беше разпънат на кръста,
чрез тялото на Христос. Беше прикован на кръста. 15 стих. И като ограби началствата и властите. Искам да обърнете внимание на това. Ограби началствата и властите. От какво ги ограби? От власт, от сила, от оръжие. Тоест, началствата и властите на Сатана са вече ограбени след като Христос възкръсна от смъртта. Той отиде, какво? И мен даже пише disarmed. В английски пише disarmed, т.е. обезоръжени. Обезоръжени, тук ми чете. Значи, пише обезоръжени, да, обезоръжи началството и властите, ограби началството и властите. Т.е. взем оръжията, взем властта, взем силата. Тия началство и власти в небесни места, с които воюваме, нали? Т.е. какъв е основният проблем? Проблема не е нито тяхната сила, нито тяхната власт, нито техните оръжия. Проблема е измамата и лъжата, с които работят. Защото това, с което врагът работи, е лъжа и измама. И той мами целия свят. В това му е силата. Не в сила, с която може да те победи, а в измамата. Затова ще познаете истината. И истината ще ви направи свободни. Означава, че ще, като познаеш истината, като разбереш, като опознаеш истината, тази истина, която познаваш, ще те освободи в тая област, която я познаваш. Затова на нас ни е нужно слово на откровение да получаваме, да разбираме, да проумяваме повече духовните неща, защото като започнем да проумяваме това сега, това като говорим за вярата, за властта, колкото повече откровение по този въпрос получаваш, толкова по-уверен и сигурен ще застанеш, когато имаш нужда да действаш с вяра в Господа. Като ограби или обезоръжи началството и властите, изведе ги на показ явно, възтържествувайки над тях чрез Христос и Неговия кръст. Това казва Amplified Bible. На мен най-много ми харесва това. Чрез Него означава чрез Христос, а друг превод казва чрез кръста. Аз вярвам, че и чрез Христос, и чрез кръста, нали, всъщност победата на Бога е над всичките тези началства и власти, и тази победа е за нас. Защото Той нямаше нужда да ги побеждава за себе си. Той винаги е живял в победа над тях. Той е Господ. Но Той ги победи заради нас. Неговото идване на земята не беше заради Него да се докаже кой е. Неговото идване беше да помогне на нас ние да се дигнем на Неговото ниво. Той слезе при нас, за да можем ние да се издигнем на Неговото ниво. Да можем ние да отидеме на ниво вечен живот, на ниво прощение, на ниво праведност, на ниво сила, на ниво власт, на ниво всичко като Него. И бидейки в това състояние, да можем да живеем живот на победа. Искам да ви кажа, че чрез кръста Христос осигури за всеки един от нас 100% възможност да живееме постоянно в пълна победа на царството на мрака. Във власт и в победа на царството на мрака. Не би трябвало нито един момент да оставаме поразени. Сега, ако някой падне, това не означава, че трябва да му се карате. Аз просто ви казвам какво Христос е снабдил. Ние не трябва да се осъждаме с това. Искам да ви кажа каква възможност имаме. Ние имаме възможност да ходим по водата на свръхестественото. Ние имаме възможност да ходим по водата на Божието Слово, да ходим по водата на Духа. Ние имаме възможност да ходим над обстоятелствата, да ходим над силите на тъмнината, да ходим в една постоянна победа. Така че Исус възтържествува. И нека да погледна сега тези няколко стиха, които стават тук. Много хубави стихове. Благодаря ти, Господи. Ето, ще ви покажа едно доказателство тук. Тук в Римляни 5 глава 17 стих се казва, нали, че както чрез един човек дойде грехът и смъртта, така чрез един човек, т.е. Христос, дойде изобилието от благодата и дарбата на правдата, и чрез това ние казва, тези, които приемат това, ще живеят, ще царуват в живота
чрез Исуса Христа. Ще царуват в живота чрез Исуса Христа. Затова не означава, нали, да царуваш в живота, не означава да живееш като Симеончо, както го казваха, нали. Това не е това смисъла. Тук смисъла не е да се лигавиме. Тук смисъла е да царуваш, смисъла е да живееш в позиция на власт. Защото царя какво прави? Той заповядва. Царя заповядва, царя живее, повелява, заповядва. Той заповядва на слугите, заповядва, нали, ангели, сили и така нататък. Исус го показва това нещо, като заповяда на бурята, заповяда на морето, заповяда на дървото да изсъхне. Исус показа това, като ходеше по водата, просто той наистина царуваше, като се движеше тук на земята. И това е, което ние трябва да можем да правим, да наистина да се научим да живеем в тази власт, царска власт на земята. Така нареченото царско помазание, ние трябва да научим за него как да се движим в това помазание, в което да повеляваме нещата да стават. Нека обаче да мина, тук имам още два стиха, които съм си планирал да ви кажа. Единият е много хубав, един много хубав пасаж. Той се намира в Откровение на Йоан 1.18. Откровение, нека да отидем в Откровение на Йоан. Не е ли прекрасно Божието Слово, като разсъждаваме върху него, научаваме нови неща и можем да ги прилагаме. Откровение на Йоан 1.18, ще почна 17 стих. Йоан казва, като го видях, говори за Исус. Исус обаче след възкресението, нали, след възнесението. Като го видях, паднах при нозете му, като мъртъв. Днеска много хора виждат Исус. Този видял Исус, он е видял Исус. И обаче Павел, Йоан като видя Исус, падна при нозете му като мъртъв. А той сложи десницата си върху мене. Затова аз много да ви кажа, Исус каза, ако някой ви каже, ето тук е Господа, Исус там е Христос, да не им вярвате, че много се подвеждат, много лъжепророци, има и измислици. Тук казва, паднах при нозете му като мъртъв, а той сложи десницата си върху мене и каза, не бой се. Не бой се, му казва молица. А той паднал като мъртъв. А Исус му каза, не бой се. Аз съм първият и последният и живият. Това да си пред нозете му значи страшна работа, братко. И живият. Бях мъртъв. И ето живея до вечни векове. И имам ключовете на смъртта и на ада. И ключовете, значи той може да заключва и да отключва смъртта и ада. Той има власт да връзва и да развързва. Той има власт над смъртта и на ада. Ключовете говорят за власт. И някой ще каже, ми да, ми то в крайна сметка ясно е, че той че има власт над смъртта и на ада. Кой да има, вика, власт над смъртта и на ада? Да, ма преди неговата смърт не е било това положението. И аз мога да ви го докажа, като погледнете в евреите. Идете в Евреи, 2 глава, ще отидем от 14 стих нататък. 2 глава на Евреите. От 14 стих се казва, и тъй, понеже децата са същества от общата плът и кръв, той Христос, подобно на тях, подобно на нас, взе участие в същото, за да унищожи чрез смъртта този, който имаше власт над смъртта, т.е. дявола. Сега искам да погледнете. Той съблече Божието естество, облече човешкото естество, да дойде като човек, за да може да умре като човек и чрез собствената си смърт да може да победи дявола, който е имал властта над смъртта на човека. И за да избави всички уния, които поради страха от смъртта, пред целия си живот са били подчинени на робство. Искам да ви кажа, че преди Христос да умре, виждате кой е имал власт над смъртта? Дявола.
Обаче слава на Бога, Господ казва днес, че който вярва в Него, няма да го победи втората смърт. Който вярва в Него, ще участва в първото възкресение. Съдът на праведните и няма да види втората смърт. Но Христос чрез своята смърт ни избави от смъртта, избави ни от ада и осия живот върху нас. Вън в името Исус. Господ вече действа. Халелуя, турба бара шика на марте. Халелуя, турба бара шика на бала фурба марате. Тикараба бара фурба бара шимбика балате. Благодарим ти, Господи. И накрая, да видиме. Матей 18:18. Не само той има ключовете. Не само той може да връзва и да развързва. Но Матей 18 глава 18 стих той казва: каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. Каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Тоест той казва: тая власт, която аз имам, давам вие на вас. И вие да оперирате в тази власт. Идете! Той каза: цялата власт на небето и на земята се даде на мене. Затова идете! Проповядвайте Евангелието. Правете ученици. И Господ съдействаше. Искам да ви кажа, че Господ се качи на небесата. И сега ни е дал Святия Дух. И ни е дал своята власт. И чака своята църква да се издигне в позицията на власт и сила. И да тръгне и да върши неговите дела. Който вярва в мене, казва Господ, делата, които аз върша, и той ще ги върши. С други думи, той казва: който не вярва в мене, делата, които аз върша, той няма да ги върши. Ето къде ще се намерим между тези две неща. Даже казва: по-велики неща от тези ще върши, защото аз отивам при Отца. Ще изпратя Святия Дух, няма да ме имам вече тука. Вие ще можете и по-големи неща, казва той, да вършите. Но аз винаги казвам: нека първо да започнем да вършим неговите дела и след това да преминем към по-големите дела. Нека да тръгнем да вършим делата на нашия учител. Той казва: който вярва в мене, делата, които аз върша, и той ще ги върши. И той заповяда на своите ученици, даде им власт над нечистите духове, над болестите. Каза им: идете, проповядвайте, че Божието царство наближи. Болни изцелявайте, мъртви възкресявайте, бесове изгонвайте. Това са негови заповеди, на които ние трябва да се подчиниме. Църквата трябва да се издигне до това нещо. Но не да го правиш в плътта, а да го правиш воден от духа, осъзнавайки тази власт. Затова тия стихове, които ви ги давам, разсъждавайте върху тях, преживяйте ги, както кравата и овцата преживят, докато това слово, докато тази трева, това слово стане кръв във вас. И като стане кръв, ще стане и мляко, ще можете и други да храните с това. Но нека да стане кръв това слово в нас, тази власт и сила да дойде в нас и Бог да ни благослови в името на Исуса Христа. Благодаря много за вниманието и сега ще продължиме нататък.